Заповядайте, господин Георгиев. Казах на хората, анонсирах едно ваше разкритие, че сте преживял опити за подкупи, заплахи и дори покушение заради Каолин. Добър вечер. Здравейте. Аз първо се извинявам за закъснението. Ами, случва се просто напоследък така. Аз увисих за едни велоалеи, ние даже сме ги показали по телевизията. Какво се прави? Много криминално интервю, господин Георгиев. Подкупи, заплахи, дори покушение. Може ли да не разкажете? Аз не би казал. Най-напред добър вечер. Добър вечер. На вас и на вашите зрители. Не би казал, че е криминално. Всъщност аз споделих нещо, което се е случило през тези години, защото един от неговите приближени, професор Дайнов, беше казал тия дни, че такива като мене се радва с Миша Страст. За това, че се случва тази история с Прокопиев, всъщност аз не се радвам с Миша Страст. А в тази връзка казах, че само знам какво съм преживял във връзка с тази история. Всъщност ние бяхме първите, които изнесох, ако си спомните, лятото на 2010 година във връзка с цялата тази история около Миричлери. Истината за приватизацията на фирма Каолин. Приватизацията, която е извършена на 1999 година. Но тогава да, но повече акцента около вас стана по-скоро около екологичните последици, нали, да, около дейността на това предприятие. Когато ние се запознахме с този случай, аз бях поканен от мои приятели в Миричлери, които бяха сформирали този инициативен комитет. Всъщност те бяха разбрали за тази беда, която надвиснала на тях пролета на 2010 година, когато са отивали да си обработват лозята. Изведнъж виждат, че няма лозя. Тези лозя са покрити с варовик. И тогава повдигат въпроса, обадиха ми се на мене и ние се заангажирахме с този случай. Така започна тази сага. И тогава, вървейки по следите на тази история, попаднахме на информация, която е свързана с приватизацията. Изнесохме публичното пространство. И тази информация вашата припокрива ли с това, което чух тази сутрин от шефа на Компи, че на почти без пари на 100% е придобит? Само да маркирам на бързо, да стигна до въпроса ви. Значи, 99-та година, когато започва процеса на приватизация, Каолин е едно от най-мощните държавни фирми, която обработва кварцов пясък и Каолин, това е бялата глина, така наречена. И фирмата е оценена на близо 45-48 милиона лева. Явно кръгът Агнеши Главички е плетял пайжината около ограбването на това предприятие и започва процедура по големи деприватизация. Фирмата е преоценена набързо на 3,8 милиона лева, т.е. не, извинявайте, 7,2 милиона лева и оценката е направена от една агенция Bull Brokers, която се оказва, че е мажоритарен собственик на тази фирма и Прокопиев. Оттам е ли малко... Да, конфликт на интереси, да. Да, така е, обаче тогава мощната групировка е Агнешите Главички на бащицата Иван Костов, човека, който всъщност съсипа българската икономика. И започва РМД преструктурирането, сформира се Каолин 98, в предприятието започва работа брата на Прокопиев, който няма нищо общо, той е лесовът. И така, участват, купуват Каолин, като заплащат 10% по схемата на РМД приватизация, т.е. заплащат 720 000 лева, ангажимента следващите 10 години да платят останалата част, до 50% и 50% с компенсаторни записи. А сега са спечели от продажба преди години. Кога е продажа? Да, и сега ще ви кажа. Значи в този момент, когато започва приватизацията и е купена Каолин на безценица, запасите от кварцов пясък и Каолин са някъде към 150 милиона тона. Защото аз го гледах в едно интервю и звучеше много така логично, че всъщност е взел нещо, което не е било толкова печелившо, но той го е разработил, в смисъл неговите менеджери са управлявали добре дружеството, да, и логично той е станал по-скъпо. Така тези ли е, 150 милиона тона суровина са оценени на стойност около 5 милиарда лева.
Сега аз и друг път съм казал, че във връзка с дейността на тази комисия КОМПИ, т.е. Комисията за отнемане на незаконно придобито имущество, те изтрещяха. Това лице се чуди по какъв начин да оправдае действията си и затова казах, че ако наглостта, бруталността имаха криле, това лице наистина щеше да кръжи в небето над Разград, където е родното място, защо не над Сингапур. В тази връзка го казах, защото това е безпрецедентно нахалство. Тук добре, не става ли... само за приватизация на Каолин. Да, добре ли е управлявано след това, след като е приватизирано? Вижте, и на мен и на вас, ако ни дадат едно предприятие с 150 милиона тона суровина на стойност към 5 милиарда, що да не управляваме? Край на краища, неголяма философия добива на кварцов пясък и каолин. Но ставаше въпрос за натиска, който се оказа върху нас. Значи, когато ние започнахме да изнасяме информация, няма да забравя на 30 април, разполагам с факти, които са ги дали на следствените органи, дойде един бизнесмен от Хасково, затова имам свидетели, мога да го кажа. Самият човек съм сигурен, че ще го каже, защото е изключително почетен и се чувстваше много некомфортно, когато ми каза, Емо, от Каолин, значи ти тая вече ще отидеш в Меричлери. По покана на инициативния комитет. Не дай да отиваш. Имаш анонс от един бизнесмен, който е подизпълнител, с когото се съдихме в последствие. И той ти предлага да работите съвместно. Разбери за кого става въпрос. Сега аз разбрах за кого става въпрос. Значи не отивай в Меричлен. Интересно откъде бяха получени информацията. Че аз същата вечер в 7 часа трябваше да се срещна с хора. Отказах. И след това започна натиска и върху най-напред членовете на инициативния комитет. Един от членовете на инициативния комитет, вечна му памет, Петко, той почина от притеснение, защото той владееше минералния извор. И бяха му казали страхотен, невероятен натиск. Впоследствие, в хода на нашите контакти, аз бях в чужбина, обадиха ми се, че той е починал, върнах се, погребахме го, както се казва, и казах на журналистите, на медиите, че ето тук на това място стоеше Петко. Тези цветя са поставени на стола, който той стоеше и който той потвърди, че е бил заплашен от тогавашния председател на Общински съвет и един от лидерите на ГЕРБ, който последствие беше изключен от ГЕРБ. Заради тези думи завъртяха съдебна процедура. Един съдия от района са Димитровград, се държа се с мене като с престъпник и мога да ви кажа, че аз бях осъден преди да завърши съдебното заседание, колко и странно да ви звучи това. Той се държеше по такъв начин, както допускам, че и съдиите по времето на този Живко не са се... Просто изпълнение на поръчка, разбира се, аз печелих делото в окръжен съд Хасково. Оттам нататък развъртяха болтовете на колата ми. Аз никакъв случай не казвам, че това са хора на Прокопиев. Разбирате ли? Но е факт. Затова има жалба от моя страна в дирекция на полицията. После се пратиха едни момчета да ми посъветва да не се занимавам с него. И най-накрая, то е било на 30 декември 2013 година, мой приятел в София, с който между другото утре ще се видя в София, ми каза, че е получил информация, че в тесен кръг Прокопиев е казал, аз ще му видя сметката на този. И разбира се, започна натиска в съда. Ако имал това предвид, окей. Започнаха три дела, най-пред делото на един от изпълнителните му директори Димитър Ангелов, който в момента е изпълнителен директор на фирмата, която купи Каолин Кварцверкия. Неговия брат също заведе дело. Съда не даде ход. И най-накрая се появи тая светла личност, този как да кажа, безсрамник на прехода. Спомням си, че господин Кевор Кеворкян беше казал, че ако трябва да се направи конкурс за безсрамници на прехода, лапач на прехода с пълно единодушие ще бъде избран Прокопиев. Да, оказаха натиск, той заведе дело. Делото, което заведе срещу мен, беше в размер на 600 000 лева. Затова съм го нарекал олигарх, затова, че съм вонял страстите на хората, затова, че съм ги плашил и какви ли още. Накрая спечелих делото в съда и Прокопиев осъден да плати разноските по делата. 5900, за него не съм много, но ще ги плати с болка. Казахте за прехода. А защо чак сега
се стига до този запор от страна на, на съда и на Компи? Защо ли? Когато той се беше разпиштовил, така да се каже, 2010 година, той беше закрилен от хората на Иван Костов. Кръга Агнеш и Главички. Впоследствие беше закрилен от два министри в правителството на Сакскобургоски. Това е министър на околната среда, как беше, Долес Арсенова и министър на економиката и енергетиката Шулева. Впоследствие той беше закрилен от, аз така ги наричам, тримата тенори. Дянков на финансите, след това на економиката беше Караджова и Трайков на економиката. Между прочим се оказа, че Трайков е акционер в Каолин. И бидейки акционер в Каолин, на 1 февруари 2010 година той лъже министерския съвет и му дават нова концесия. Тая концесия ние обжалвахме в Върховния административен съд и Върховния административен съд отмени решението на министерския съвет. Ето тия хора са оказвали безпрецедентна помощ върху правораздавателните органи. Той се оказа, той си каза публично, че дори се срещал с премиера, за да му каже, че му се готви там проверка от Компи и така нататък. Ами, това подсказва още един път, че този човек е безскрупулен в поведението. Премиера не е взел отношение, то оставаше да вземе, щеше да е. Честно прави, че не е взел отношение, защото в случай, ако той беше взел отношение, скандалът ще да бъде невероятен, защото в крайна гращата и ДАНС, и тази комисия, известна като Компи вече, бяха се задействали. Аз знам много добре, защото те ме помолиха и аз предоставих тази информация, която... Аз преди време даже видях ваше интервю, прогнозирахте, че ще бъде съден господин Прокопиев. Ами прогнозира, защото смятах, че все пак, както се казва в една песен на Емил Димитров, истината може да закъсне, но рано или късно ще дойде. И се надявах, че тази истина за всичко това, което ние сме казали и не обвинявахме, обвиняваха ни, че лъжим, ще излезе на бял свят. Истина най-малкото и заради тези момчета, някои от тях, които вече не са живи. Говори за Петко, говори за председател на инициативния комитет, който починал от левкемия. Аз бях до него, когато му поставиха тази диагноза левкемия. Аз бях същия ден, когато той почина малко след като аз съм си тръгнал. Спомням си негото последно интервю пред ваши колеги, когато той каза в интервюто си, тези са мафия, и каза, Емо, много те моля, аз си отивам. Грижи се за моите дъщери, за моите внучета и продължава борбата. И затова с такава страст аз водих тази битка и сега съм удовлетворен. Тоест виждате и края, така ли? Ми края ще дойде тогава, когато прокуратурата е подготвила обвинението и го вкара в съда. Както каза един ваш колега тези дни, края на прехода ще дойде тогава, когато такива като Иван Косов и Прокопиев се събере да играят белот в затвора. Тогава ще дойде края на прехода в тази държава. Всеки случай, аз има и нещо друго, което пропуснах да ви попитам. Спестявани ли са някакви данъци и концесионни такси в Каолин? Прокопиев казва, че тази комисия действа репресиращо срещу него. Да. И аз бих запитал, толкова ли е налагал, когато те репресираха хората от Мерчлери и заплашваха да им вземат нивите. Толкова ли е нахален и нагъл да не си даде сметка, че той унищожи, не той директно, а неговата фирма с действията си, унищожи над 150 декара трайни насаждения, лозя. И точно там започна процеса на разкриване на истината за него. Бил е репресиран, бил е смачкан, но законът е тенденциозно. Просто не е вярно. Тук прокуратурата съм сигурен, че ще отиде колко се може по-далече и ще разбере как така една фирма, която е дала примерно 1 милион за купуването и то в продължение на няколко години, я продава за 150 милиона. Значи ръст на печалба 15 пъти. Нали така излиза?
Не 15 пъти, 150 пъти. 150 пъти. Такова нещо не се случва и търговията с наркотици и с оръжие. Ще ви дам още един пример за това, понеже България е факт, че не е в добро финансово състояние. Ама тя не е в добро финансово състояние, именно заради приватизацията. Защото е ограбена, защото хората трябва да знаят, че по конституция подземните богатства са общонационална състояние. Mm-hmm. Богатство, общонационално богатство. И когато нищо против бизнеса, значи трябва да се развива. Но в крайна краища, когато ти си получил даром едно предприятие на безценица, когато са ти издействали кондиционната такса да бъде 46 стотинки на тон. Mm-hmm. Когато ти продаваш тази суровина, тя се използва в тецовете, като сероочистка, я продаваш на тец Марица Исток за някъде около 28 лева на тон. И когато всички разходи са извадени, примерно фонд работна заплата, амортизации и така нататък, транспорта, остава чиста печалба между 10 и 15 лева на тон. И при положение, че си декларирал 2 милиона добив, това означава, че чистата печалба е не по-малко от 30 милиона. Ако той въобще е внесъл кондиционна такса, защото от пресконференцията на тази комисия за отнемане на законно придобито имущество, аз разбрах, че дори не е внесена и кондиционната такса. Но дори да е внесъл за тези 2 милиона тона, концесионната такса е била не повече от 1 милион. Значи от една страна чиста печалба 30 милиона, от друга страна, ако въобще е внесена, са 1 милион. Къде отива солидарността с хората? Всъщност сега няма. Тя България има дефицит на солидарност. И затова аз съм удовлетворен, че най-после прокуратурата и тази комисия ДАНС се задействаха, което означава, че все пак има светлина в тунела. Здрах. Благодаря ви, господин Георгиев, за това участие. Вие, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия Алфа. От мен от името на Целик и ви желая приятна вечер.